вас това видео, тъй като в началото за мен пътуванията бяха само една мечта и нещо, което ми се струваше страшно непостижимо. И може би, когато започнах да слагам пътуванията в своя Vision Board, когато започнах да предприемам действия и когато изпълних душата си с вяра, те започнаха да се случват. Дори много по-рано, отколкото съм очаквала и по много по-непредвидим начин. А и това по някакъв начин ме накара да проумея, че няма невъзможни неща, пречупи хоризонтите ми, а след това сбъднах и най-голямата си мечта – сватбата ни. И то до голяма степен така, както си я представях. Нямах идея как ще се справим с финансите, но след като и това се случи, разбрах, че наистина стъпка по стъпка всичко е възможно. Дори си спомням как след като се прибрахме от медения ни месец на Бали, което беше друга моя дългогодишна мечта, аз се чувствах поразена и не можех да повярвам как всичко това ми се е случило за по-малко от година. И тогава животът ми се преобърна, разбрах, че всяко едно нещо, което успея да визуализирам в мозъка си и да повярвам, че може да ми се случи, действително може да се превърне в реалност. Доста често ни се случва това, което вярваме, че може да ни се случи и такива каквито се виждаме, такива сме.